как да ги разделя децата. Мен малки работи на майките, някакъв ми е казала баба ти, древни работи, като сме били големи, не разделява никога. Колко, ето и то да ти 5 лева, тогава пари много бяха. Ето ти 5 лева на тебе Тереска, ето 5 лева на Валенто дай. Заплатата не да има нещата. Това е. И на кошка да ни разрежи на половина на вилата, набере грозди, набере лозови листа, картофи извади, ягоди, всичко, кромит. Тези чанки са за вас, тези чанки са за вас. Никога не... Interesuje, ile on bierze, on tak mi mówi. To nie... To co dobre, Pere, 220 funtów to nie jest dobre. Kto? Tak powiedziała, że tyle bierze. 2400 nie kłamie. Powiedziała 220 bierze na tydzień teraz. Tak powiedziała. Bo zjebali go pierwsze miesiące podatkiem, teraz sobie bierze Вече normalnie. гориваха пари от началото. Някакви пари нещо цена нещо не е постана. Ще викаш по да работи там, колко тук е вах майка има да работиха някакви пари. Като на партия му взимали някакви пари, не знам кое. Komu do zimana? Някакви пари да взимали, кое са много, не знам. И числили едни дни, после друго. Не знам тия закон не мога да спомня. България знаеш, 500 на 500 на край. Няма горе, няма долу, как са били, бе. Как са бият? Не. Nie, правят свирки, tylko i musisz skakać. Секс как правят, за рускините, ма. Как? Wyście są bardziej rozwiązła chora niż my. Ние сме по-свободни. Ja jestem po-swobodny, da. I tu mi będziesz gadał, że my Polaki. Nic nie говорим. Ама, Żeś powiedział, a Polaki. No to też są, ole majko baci człowiek. Нашето дойде от Полша, от Чехия, от Европа. Poszło do Od was dojdzie. Poszło. Не, верно, не. Polacy много katolicy. Католици в църквата, после след църквата всички пияни A wy просети. co? Nie, Wpajecie swirki Ние си идем na... да ходим. Dobrze powiecie. Малки пикни, Симоне. Po 13 lat, 14, a ty gadasz na angielsku. 13-14 годишни вкарали си прашките, една другата я снима. Пияни мънинки в 15 годишни по снега ходят, падат майна. И вика, и пише там, нали, малки девочки пияни. Interesował za każdym jeszcze. No i ma déjà vu, a taka дисциплинация. Каза майка и татко никога време не имали за нея. Видя Та не се зажаляла за так, защото беше така в Полша. Трябва да си гледат бизнес. Защо? Та си гледат деца, казва. Dalej, ci go biznes. Agnieszka dziś wysłała Matiego zapalenie ucha, to mama poszła do przedszkola też antybiotyku. Ja mówię, dobrze masz zgon, że się dziś puściła do szkoły. Ona mówi, ja mam sprawę do załatwienia. Паркировка или пък тук преден и заден, и на заден, и влиза в тяхната градинка малко и тогава отиваме там паркира. И у нея стомаха на един човек от камъка и адмери трябва да го бутни този камък. Куква човек ли кой, да, ми запо и два пъти имаше диря там, место. И аз се връщам и към моля. Минава през хората градината ми, да. Камера, по-гели където са камиона, где се минава. Ти ме да пастира. Ми Николай, по Николай. И по прозорите, като паркираш, гледай прозорите, дойде ти стеклото до тук. Хубаво ти храстите са ги дала много дълбоко, колата ти влиза вътре. Варелите са там. Николай, виж, Николай се отваряте, место имате много. Паркираш тук, гледай колозета. Тък огледалото, значи точно на место и се минаваш. И тя минава пред градината един два пъти преди, месец някъде. И тя купи един човек от камък и го турнаха, трябва да го бутни сега. Щеш не ще трябва да внимаваш. И не ти сменяха. Вани. Шкапо и всичко сменяха вънка на буклука бяха хвърли. Гаража. Да бе, гараж има голям. Кокочка купи петел, пя 2 дни и край спря. Моля съм майката. Лови се будиш си цялата махала, бе, човек. 5 часа, като часовни беше. То трябва да разрешение за питава вкъщи. Къде? Да. От консул трябва да дадат разрешение да си го пуснеш вътре къщи. Може би и го махна, мътна. Направи му кошарник, ама всичко това, ама. Чадър купил. Гледаше малкото, количката се срещахме с него. Това малката нещо много жътно се вижда така една. Той е от рака. Малката е... Вика също мен. Кой? Сега не ще не камера, ще ти смачкам главата на си вика. Много безотговорен човек, съм дал по живота. Страшно. Изнервящо безотговорен. Много да направи. Това там дето на шкафа високи, дето вверх, даде го Таня. Той се търкаля като вашия, дали в издрав. И отиде да го не кръсти Виктор в банята.
Она сварка, ты чупин какая-то. Ты чуть потом это много без